Убива се туризма, като 300 къщи за гости на 300 семейства се открадват. Вие от Възраждане сте много силни, аз записвам, после ще го пусна отвън да се чуят виковете, защото повечето хора не знаят за какви животни става на въпрос. Господин Михайлов. Убиват се туризма и къщите за гости, като се вземат, и има интервю с Бойко Борисов, който каза: сега ще взема едни къщи за гости, вървете и ги вижте, разходете се, вижте хората в очите, поговорете с тях. 100 000 лева изкарват, 120 дават само да съществуват, нямат път, нямат осветление, нямат сметоизвозване, но плащат 10 000 лева данък към държавата за това, че имат къща за гости. Но и те не могат да го правят. Замърсява се природата навсякъде и когато отидат и българските и чуждестранните туристи, те са постоянно болни, скоро ще хванат коремен тиф, защото изпражненията и фекалиите се изливат директно на плажа и няма, казваме, хората ходят в Гърция и в Турция. Те трябва да правят плувен слалом между изпражненията, за да останат на българското Черноморие. Така че аз не виждам как тези двамата гении, Борисов и Пеевски, на икономическата мисъл ще съберат пари от туризма, когато хора не могат да отидат там, те са го превърнали в бунище. Във Варна престъпна група, която преди години и сега продължава да краде от чужди инвеститори земя. Аз имам точни сведения, и то по времето на господин Калин Стоянов, когато човек от икономическа полиция във Варна с Черпанския, Дънката там и другите, които се откраднаха от кипърска фирма 180 декара гора, продадоха я на български предприемачи, откраднаха и оттам. Сигнализирани са и нищо няма. Или как един човек да дойде, да вложи и да инвестира и тези пари да отидат за заплати на хора в държавните структури, когато те не могат да се събират. Политиците мачкат и съсипват умните бизнесмени, а ги заменят с неграмотни мафиоти и е нормално България да не произведе нищо и е нормално боташ 1 лев да не вкара в държавата, то няма кой да произвежда тук. Ние да имаме златна мина открита с късове, то няма кой да се наведе при тази организация на държавата. Затова призовавам Делян Пеевски и Бойко Борисов, особено Делян Пеевски, неговия народ и неговата държава, да отиде и да им дигне парите и хората да не чакат да се дигат в цялата страна, да не плащат данъци и да спират да почват стачки, да не се подчиняват на престъпните синдикати, докато не им се дигнат парите.